И здравейте всички, аз съм Спарко, добре дошли някъде из света на Сирия сам. Майко, явай човек. Е, застани е тук. Скиши от Олен Сфрия. Паси, якото човек. This is some good shit. Повечето камери даже няма такъв Lens Flare, ето това. Айде! Няма време! Да продължаваме тук с Сирия сама, господин. Нещо... Окей. Лагаше ми малко. Да, също ще... да продължаваме, някакъв педал има там. Бивай готова, ще трепа зелените работи, сеш се. Да, да, то е готов. Окей. Оу, фак! Оф, има такива лайнари ли? Ай, искам си шотгъна, бе. Fuck this. Screw this shit. Окей, this motherfucker is gonna kill my ass. Не, никакъв шанс, човек. Мотава от Mortal Kombat. Оооо, харпи, марпи, кобри. Туха е, бе, лайно. Омага. А, има зелени пичове, бе. Майкай да и баф ушите да и баф. Има и марпи, има и харпи, има камикадзе. Сандукан. С двата ножа. Бум. Зад мене. Да, ти ема майката, падай. Аз ще махам зелените работи. Падай, бе, супо. What the fuck? What the fuck? Колко такива ме гонат, бе? Аз не ги ли оттрепах поне малко от тега? Да бе, оттрепах ги малко, ама... Те спалнат още. Мишот спалнат и за двамата е. Да. Има екстра enemies мод. Ой, това е много циганско. Та искам да ви питам набързо, искате ли следващата сесия, която ще снимам... Е, ами падаха! Окей. Следващата сесия да е с фейскам. Майка ми лена! Затова коментар отдолу да видя дали искате фейскам на Сириус самката. Пубе, лайно. Баси мамата. О, че ли то там има още стъв, мъв, къв, пъв. Оф, боже, направо на 10 ме оставиха тия копелеца. Така е. О. О, не, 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 там има патрони! Окей, бе, да. Е, на мене колко ми е това... Кой ще е? Томпсън ли беше? Томпсън! Да. Автомат. Мафиотски. Мале, човек, знаеш ли какво ми се пие? Кой ти се пие, бро? Буза, че е малко. Спина. Yeah! Yeah, baby! Some good shit! Yeah, baby! Some good motherfucking shit! Аз ще обера тия коврински ръки. Там още ракети, окей. Та, ако още не сте разбрали, опитваме се да превъртиме First Encounter, после Second, после... би трябвало да е двойката, след двойката тройката, след двойката Half-Life, след Half-Life, Half-Life 2, след Half-Life 2... Half-Life 3... Беги мафия... Беги мафия... След това игра на думи ще превъртим. Да, оооо, нашло, трябва да правим игра на думи. Не трябва да записваш сигурно 10 часа. Аз трябва записвам 3 часа, човек. Това мога да направим в лайвстрим, by the way. Това е играта на думи. Да. Да, може много скоро, примерно някакъв лайвстрим да почнем да правим. Що не мога да ги качвам тия стълби всеки път? Оооо. Оф, тука сега ще има ябане. Тука ще има яко секс. What the fuck? Некъв slowdown получих. Ей, ся си е бам майката! Споко, man, you got this! You got this! You wanted us! You got us! You got us! You wanted us! Специален поздрав за Иво! You got us! I got you, baby! Ау, не! No, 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 no! Не ме гони, man! Не ме гони, man! Беда! Woo! Торо! Торо! Майка ти да иба, грозна да иба. Бил ги тия, бе, какви торта, бе. Те са само за смърт. Ау, фак, фак, фак. Ау, фак, фак. Беги, бе.
Oni neštasnici, ve, igramo nam normal. What? Okej. Okay. Bug nam se istrao. Super. Tomom ima. Okej, ne nužu da ovo reaktuješ, broh. Če si zemo health. A, tuka nemaš jedan ka secret. I don't know. Čuvam harpaj. Ne, njama nikav secret tuka, bro. Oh my god. Okej. Aha. Namerih si vino, oh my god. Uh-oh. Namerih si vino, vika. Lešnik. Lešnik. Milka s lešnik. Продуктово позициониране в този видеоклип е чиста случайност. Плешник между очите на циклопа. Пребах си два шота заради тоя педа. Майко. Чичумо от Афганистан. Не ме се пива. О, ти си много напред. Къде си? Айде ме изчакаш да дойда. Чакам те, ти какво още си да разпращи? Аре. Е, аре, ама те идват. Е, да идват. Искат локум. Искат... Шотгън! О, това не е добър. Това да е Биг Деди. Това не е добър. Броня бако! Броня бако, тука са си я бава майката. Аз тука съм с Rocket Launcher, кой ще ти жаби, човек. Аз си правя ташак с жабите, ама те... Да, правиш си ташак, ама кът се яват 700 жаби. Да, гледай ги, бе! Аз съм Rocket Launcher направо. И гледай какво така. Те са повече от тагитката на Левски ЦСКА, бе. Е, чак пък толкова много. Е. Окей, да, по-малко съм, ама. Все пак. Аз си метам мутия. Ето, чакам. Да се съберат, да се съберат копелетата. Аз си метам тия тъпите. Слежи се. Ти цял нет ги хвърляш по мене, човек. Е, така. Случва се. Хвърляш и те се взривят нека и друга, бе. Е, аз искам да... Его е, омага на 12 кръв съм. О, ти сега си мъртъв, слежи се. О, земи, земи! 2 кръв, 27. А да ми го лапат. Опа. Бум! Добре, че съм аз да ти спасам. Аре, вада Томсън, бе! Томсън! Поудех. Поудех. Сеш се, Сан. Сан? Сан. Искам сега даже в коментарите да напишете, гледате ли PvP? По-точно... По-точно... Това... Prank vs. Prank. Как умря, бе? Да, Prank vs. Prank. Аз 24 съм, ааа, the fuck? Джеси и Джена. Ай, на 4 съм! Ай, на 4 кръв съм! Джеси и Джена от PvP. Или от BF vs. BF. GF. Има тука малко членове на Dope Fresh Nation. Аре, бе, копале. Аре, бе. Е, бати копалето. Майка ти е грозна, бе. Това ли беше? Не. Аре, това беше. Това беше. О, е там, е там. Там е мамо. Окей. Тие са много шибани, бе, бро. Фо се появиха и сте бът фъкнаха. Аз съм тяло Коледа, ти виждаш ли, бе? Да, бе, да. Аз съм дедо Броколи. Аз съм дедо ви от Сливен. Е, беге, бе. Ти знаеш, че тая Warfighter Girl била от Сливен, човек? Не. Тя от там била, аз мисля. Въобщо не знам, в смисъл... Ау. Си мислих, че е от Казанлък. Аз мислих, че е от София. Ха, вишата! Че от София? Омага зад мене, човек. По-голем. Да, Да, мерси, човек, смисъл, някакво много мерси. За неприятно. Много ме кефиш, Сирия, сам. Много ме кефиш, много ме газариш. Нещо друго така да ни подхвърлиш. Жаба. Дрежеш кура. Чай, хво, взема хел. Нека ми хвърля жаби тук. Хай! Хай де! Уаааа, тия направо ми е баха газет. Ти ще го правиш, да. Ти си. Да. Окей, това аз го взем.
Дънс. Любимото ти ниво. Окей. Ей тия, плевен. Плевен вик. Виж ги левскарите, какви са жалки. Ти от ли си, бе? Ти ако беха левскари, човек, нямаше ги цепа. О, ето Литекс идват. Вика Литекс идват. Уууу, бейби, Торо! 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 Много, много яка музика има обаче си ресам. Торо! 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 Моро! Малборо! Малборо! Аре, аре, ео, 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 пиле. Бум! Преметни се, бе. Си с ножката съм я. Я, аз. Бум! Торо! Охо! Имаме такъв лайнар. Да бе, да бе, да бе, за бе, заеби го то. А, what the fuck? На 4 кръвс. Мъртъв е, спок. О! Нема никой. Аа, има педал! Макук! Майка му го е била кът малък. О, фак, Томсън. Оф, камикадзе. Е, пребах си една ракета. Аре, бе. Аре, бе. Бомба. Отзада. Двама. Е, вземи някой ти, бе, бум, бас. Бум, взимам ги, бе, отзада ги взимам. Съм е малко трудно. Фак, някой се взриви в мен. Фак. На. В мене никой... За сега, де. Че извадят Томсона за по-сигурно. Хелп! Добре си, добре си. You got this, man, you got this. Аре. Да, искам да има гранати тук, бе. Си метам. Локет рончара! Локет рончара! Чей, че натиснах десен бутон, бе, искам. Искам с десен бутон, така цъкна да ми се метат шиваните гранати. Като в двойката. Е, то няма как, че. Смол си сикнах на гранатите. Да правя ламбо камбо. Сириус съм две най-яката с Сириус самка, човек. А, с най-якия край. Окей, тука не е добре, що ми дадат толкова много булшит. Ха-ха, thank you. О, бум! Много съм як, Дейл. Бум! Бум! Окей. Аз съм като терминатора, бе, дева. Хелп! Ето, ето, ето. Бум! Е, как не умра? Охо! Торо! Бум! Ау! Окей. Ело, бе. Ело. Ело те ми тримата, човек. Ело те ми тримата. Ау. Охо, ето, ето, ето. Джамп! О-о, айде. О, дава ни 200. Да, ей сега вече си е песич. Тука си ебава майката. Тука си ебава всичко, човек. Сещаш сега коста? Сещам се. Е сега аз се оправям с гърмящите, човек. Сигурен си? Да, бе, спок. Аз се оправям с тия другите, сините. Ама то па не ма получи сини.